Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Монстъра и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още една тази проекция, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да ме следите всеки ден. Днес ще играем Duo Showdown. Давай директно към мидала, директно към мидала. Ако ги вземем, сме богове. Не парайте! Наши са! Наши са, наши са! Бягай! Бягай! Не мога! Монстър, живей! Живей! Доджвай! Не! Ох! Ох! Човек! Мене ме заобградиха! Мечки бягай, тука! Чакай, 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 чакай! 6 секунди, 5! Тази принцеса! Я изнесох! Човек, 1000! Има твърде много хора! Бой, бой, бой! Ти си с протекшън! Добре, браво! Да, умирай! Е тука! Е тука! Е тука! Удри! Удри! Изядох ги и двамата! Ще три отбора остават. Тук се гърми. Този е колкото мен нацепен даже... Ти си! Ох! Така! Той се предаде. Страхотно! Това трябва да го спечелим. Скачам им! Скачам! На принцесата! Тая елитна! Няма да се отърве от нас! Монстър е вдвижи се... така! Ух! Бързо към този тук! Няма какво да ни направи. Няма време. Съжалявам, приятелю. Йес! Давай това отгоре. И двамата бой. Кой горе се бият? О, тук са три. Стой, стой, не. Чакай. То се окна, тук долу има хората. Мале, внимавай, тия са в отбор. Бой, давай. Бой по принцеста. А така, още един удар, не мога да я докосна. Браво. О, човек, умирам, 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 бягай, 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 бягай. Ох! Ох! Ха-ха, измъкнах му се! Чакай, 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 бягай! Бягай нагоре, бягай нагоре! Ииии. Бой по той, бой, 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 бой! Шерито ще се опита да ме убие! Човек! Не, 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 не! Умрях! Давай, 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 убия, убия! Човек! Даре ти ут! Жив съм! Жив съм! Обърни се! Те избягаха! Мале, колко много бой и все още нито един отбор не е умрял. Монстре, какво се случва там? Няма ут. Добре, давай това, ето ела, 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 ела и тия двамата. Дай ут! Така, мъртъв е тоя. Убиваме тоя с ракетите. Готов е. И аз се завръщам в играта. Ей, там горе. Приклещи. Така. Ох, аз скочих на машината без да искам нищо. Уби го, нали? Браво. О, останахме. Само ние. Този е сам. Внимавай. Изстреля си куршумите. Тежък бой. Браво. Така, след тази игра сменям героя, за да не играя с един и същ. Директно към идола, какво ще кажеш? Дам. Охо. Тука бе, тука бе. Давай, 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 давай. Взимам ги всичките. Да, стой. Живей. Един умря. Елате. Елате. Бой по Барли. Браво. Ох. Ела тук. Накъде ще бягаш? Накъде ще бягаш? Няма накъде. Той чака приятелят му да се съживи. Добре. Под прицел е. Браво. Изи. И той е жив. Бой. Бой. Не, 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 чуе, той гори, не, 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 тупето ми изгоря, не, ахаха, фак, човек, той го убих, можеш, можеш, убиваш го, убивам те и тебе, и тебе, и тебе, не, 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 тук има power up, ще си го взема, да, това е от мен, може да ми помогнеш, скачам, скачам, точно върху него! Точно! О! Останахме само ние! Имаш ли ут? Нямам. Добре, този се отдели от приятеля си. Давай да го убием. Така. Приятел, това ти беше грешка. Аз ще скоча на Шели. Скачам! И GG! Време е да ги размажем. Така, сега играя с Поко. О, yes. Ще мога да те хилвам, което ще бъде чудесно. Един голям бонус за нас. Къде бе? Къде бе, Сладур? Бой! Бой! Монстре, бягай! Бягай!
Ела, Ратахилно, ела! Така, живей, моето момче! Мри, бе! Ей, Джесито! Бягай, бягай! Монстре, монстре, монстре! Браво! Не бой се. Ела тука, буренце, дебело! Ох, не те оцелих. Давай, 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 давай! Абе, не знам колко убийства ние вече направихме. Давай този да го приклещим. Ох, ох. Така, мъртъв е. 11 пауъръпа. Тук ли беше? Не бързай. Ей, тука май беше. А не. Ей, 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 тук, тук, тук. Чакаше приятела си. Ама така само ще ни помогне, за да убием двама човека, а не един. Найс, благодаря ти. Имай пауъръпа. Охо. Мощни сме. Ето го. Монстре. Така, хилнахте. Живееш. И джиджи. Ти отива и затова аз отивам надолу. Човек, аз ще го бия до утре. Героя ми вкарва малко кръв. Давай, от там, аз от тук. Ей, приятел, ще умреш. Бой, бой, още един удар, браво. Бихме го, ей. Над нас имаше един. А, тия са двама, внимавай, внимавай, внимавай. Прекрасно. Давай, той е тука. Така. Оу, не, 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 фризи, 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 фризи. Няма да го оставим. Хилвам. А, тия са двама. Не, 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 не. Човек. Ут. Ай, дешък бой. Мале, колко бързо ги изнесохме само. Ето ги, ето ги, те не знаят къде сме. Тежко, тежко, тежко. Така, хилвам. Дай по малкия, давай. Ей, не го оцели, но нищо, нищо. Убихме ги. Директно към идола, давай, газ. Хайде, хайде, хайде. То пък има само едно. Защо? Ужас. Ей, тук. Ела. Мини отдолу, мини отдолу, мини отдолу. Не. Тази иска да ме убие. Така ли? Е, няма да ти дам, съжалявам. Мъртва синита. Принцесата. Давай, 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 давай. Наше. Няма на къде да бяга. Няма на къде. Заклещена е горкичката. Какво ще правиш? Монстра, колко е лош. Чакай, бе, вземи това, бе. Защо го остави, ей? Не го видях, не го видях. Ей, ей, тука над нас, над нас. Така. Давай, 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 давай. Още един удар. Бой по тоя. Готово, хилвам те. А, директно, директно, директно. Този е сам май. О, да, приятелчето му, приятелчето му е мъртво. Чакай. Добре, бързо за него. Къде отиде? Ах ти гадина. Зигзаг, зигзаг. Така. Той се появи. Е, нищо да е, пак ще умре. Монстре, какво направи, бе? Защо умря? Запис. Чакай, чакай. Вярвам. Ще успея. Ще успея. Не, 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 не. Йес! Хора, към нас се присъедини крадеца и сега ще играем на Gen Grab. Ще ви покажем най-доброто комбо, което няма как да загуби. Така, да им покажем как се прави. Тежък бой! Само монстъра умря. Убиваме го и този. Едно за три супер хит. Вече водим доста сериозно. И те обаче имат Поко, но ние ще се справим доста по-добре от тях. Сигурен съм. Бой! Тежък бой, мъртъв е. Внимавай от колта. Браво, монстрче. Дясно, дясно, нямам хил обаче. Ей, сега. Не те хванах тебе. Съжалявам много. Нямаше гранати. Колта стреля. Убивам го. Крадеца умря. Останах чисто сам. Напротив, тук съм. Ела. Този взе едно. Но с това едно нищо няма да направи. Умряха. Човек! Пази се, пази се, бягай. Чакай, бе, няма да бягам. Хилвам и се връщам. Мръсна газ. Бой по този. Давайте колата да убием. Заби ми джойстика отново. Ах, оправи се. Монстр ела тук. Хилвам. Обръщаме се. Бой. Не. Защо умря, бе, човек, бе? Е, какво, защо умрях? Нищо, нищо, нищо. Убиваме ги, убиваме ги. Имам зареден кил. Бой по този. Скача! Мъртъв е. Поко ти има цели 5!
Това не трябва! Грешен хил, съжалявам, но съм на ауто. Така, аз ще ги взема, аз ще ги взема! Готово! Чакай да убия колта! Не ми се получи! Монстре, пази, пази! Монстре, давай, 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 привличам вниманието! Хилвам крадеца! И... скоро трябва да приключим! Готово! Така, втора игра! Нека покажем на хората, че няма как да загубим с тези герои. Олеле, имаме принцеса, тя не е много добра на този мод според мен. Кой умря, бе? Монстърчето. Кой е друг? Аз съм убил. А, преди клипа ти? Така, ох, бум ме бие. Браво. Давай по Леончето. Готово. Добре. Оп, оп, принцесата е мъртва, монстър е, хилвам те, бой по този. Той се измъкна и това малко гадно нещо те уби. Умрях за първи път. Човек, нещата не се развиват никак добре. Те имат цели пе... това беше невидимо. Тази игра май няма да я спечелим. Не знам. Твърде трудни са тези монстри. Бягай! Така, влизам. Убивам го. Принцесата. Хилвам. Дай попу! Мъртва е принцесата! Ето сега! Давайте! Давайте! Пазете се! Газ, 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 газ! Взехме ги! Назад! Дай, дай, назад! Дай. На зигзаг, монстъре! Зигзаг! Този тича към теб! Хилвам те! Можем! Ху-ху-ху-ху-ху! Не! Аз ги взем! Аз ги взем! Не, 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 не! Не си ме усетихте да го бияте! Разкари се! Разкари се! Къде за стреля го ви стреля? Човек! Мале, мале, живейте бе! Живейте! Монстре! Давай, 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 давай! Малко почивка, малко почивка, малко почивка! Скачам! Убивам ги! Е, това е! Край! Край, хилвам! И... никога не казвай никога! Мале! 18 джема взехме! Трета поредна! Нека я спечелим! Добре, тези са с лоши герои, би трябвало да е лесно. Фу кампите, бе, елате тук. Аз съм на 100 кръв. Мале... е, гати гадната, хлебарка е, човек. Хлебарка вика. Оооо, така, не, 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 не. Ух, добре, че ме пропусна. Това беше чудесно. Този фърли машинка. Така... този го разбих направо. Има оръжие в едно от хасите. Човек, аз направо им убих целият отбор чисто сам почти. Ето. Умрях обаче от последния. Това на 32. Добре, къде сте се за 20? Абе, идвам, идвам! Стойте! Давайте по тоя! Трябва да му щупим машинката, защото ме дразни. Човек! Той с един удар направо ме разби! Какво е това нещо, бе? Какви са тези супер сили? Мале... Колд, колд, колд! Хилвам! Опа! Фейл хил. Нищо. Почти съм мъртъв, почти съм мъртъв. Монстър, стой ти назад! Не, този динамит. Опитал се да стоя, ама... бягай, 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 няма да умреш, няма да умреш. Чупи машинката! Хилвам ви! Този дядо ма дразни вече. Айде да ги убиваме, бе. Човек, давай, давай! Браво! Аз умрях, аз умрях! Не, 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 бягай, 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 бягай! Идвам, идвам, идвам! Така, жив съм. Трябва да убием един от двамата. Пази се! Крадеца гръмна много тежко. Монстре, монстре, монстре! Така, щупи машинката, щупи машинката! Не, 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 бягай, бягай, бягай! Не! Взимай ги, взимай ги, взимай ги! Взей ги! Нямам хил! Нямам хил! Крадец, вземи другите! Взимам, взимам, взимам! На 90 кръв съм! Човек! Бягай, бягай! Мале, все по-измъчени ни стават победите! Въй! Бягайте, бягайте назад! Аз съм с 8, аз съм с 8, не трябва да умирам! След следващия удар ще имам хил! Така! Браво! Умрях направо. С
Star player, yes. Давай, удри. Мощно, ако ги стелиш. С тези се подскача. Ела да вземем и тези горе, тези горе, тези горе. Бързо, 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 монстър е, монстър е насам. Помитам. Така. Готово вземаме и... Аз се умитам от тук. Уху! Идвай ти! Еми, това трябва да ме из... Омага, не можа да изхвърча. Къде отиде, бе, човек? Къде си? А, ето те. Добре. Ей, то можем да го убием. Всъщност, те и двамата ще умрат. Ха-ха! Ей, така много обичам. Така е най-сладко. Давай. Готов ли си? Чакай! Стой далеч, стой далеч, има лут! Видях. Бой, бой! Охо, това скочи и умря. Това се съмкива в мене понякога. Този ко? Бой, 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 бързо! Ти гад мазна. Дебелък. Как може да си толкова зле, човек? Ела да убием приятеля му да се знае, че е мъртъв. Така. Хвърлям насам. Почти умря. Е, вече е мъртъв. Браво. Остана само... Само принцесата и кактусчето. Така, те трябва да бъдат лесни. Съм доста далеч от мисленията си. Чакай, както запази се! Ааа, хвали го при мен! Човек, удри! Удри! Браво! Аз съм отляво, ти отясно. Я да има кой по-бързо. Хайде бе! Моите атаки по-бавно зареждат. Малко хелп ще ми трябва на мен обаче! Идвам. Чакай! О! Как го измамих, човек! Това беше на косъм. О, кутийка. Бой по тая. Ей, Джесито дойде! И приятелчето му! Така! Хайде! Мъртво е! Внимавай, внимавай! Този има 10! Човек! Ще умреш! Спокойно, взех си това. Така, оцелен е! Този скочи при нас! Мъртъв е! Стой да се хилнеш. Трябва да убием Барлито, което се крие ето тук. Така, аз го убих с един удар, въй. Сега остана онова нацепеното приятелче, ето го. То скочи надолу. Айде, почваме ги, почваме ги. Така. Давай, аз убих единия. Сега и другия. О, не го оцелих с лута си. Това е лошо. Ще изчакам да се регенерирам. Ти през това време можеш да го пребиеш. Ето така. Бой! Бой! Оцелих го! Давай това тук да вземем бързо. Три ракетки, готово. Отивам към мидъл, ела. Тук има две. Ууу! Поко дойде. Той може да бие през тези, така че да бъдем внимателни за него. Така, има хил вече. Аз го убих обаче. Шелито идва зад мен, заедно с своята приятелка, принцесата. Аз имам ултимат вече. Окей, аз още един удар и ще имам също. Видя ли го този долу? Да, снайп. Хайде да отидем. Снайп, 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 снайп отдалечива човек. Чакай, къде е той? Ето тук отстрани. Добре, хвърлям ут! Мъртъв е. Джесито отново, чакай, това беше Шели. Какво Джеси, убих я. Ела за, ела за тези тук да ги пробваме. Те май ще умрат. Не дей да ги пробваш, че... Стой. Ще стане белята. Имам лут, имам лут. Чакай. Те ще скачат. Хвърлям го. Бой. Тежък бой. Така. Умря. Браво. Тази е мъртва. Чакай. Ела този с двете тука. А! Пропуснах го с ракетите. Няма що. Мъртъв е. Вече сме с 11 пауъръпа. Ела за този. Този дето е сам. Не, чакай. Да скочим. Не, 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 не скача. Ела, ела. Ще му влезем. Крив. Стой, тихо. Крив. Джойстика ми бъгва, ти казах. Той идва. Удри! Умря. И този идва. Чакай! Хвърлям ултимат към принцесата. О, това стана идеално.
Пази се, монстъре, монстъре! Нищо, убих я с един удар! 17 пауъръпа, човек! Хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да бърсте лайк бутона, да оставите по едно коментарче и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!